семейно целомъдрие. Семейно целомъдрие е от Бога. Бог сътворил първо Адама, а после го приспал, видял, че няма подходящ помощник за него между животните, на които той дал имената с власт своята, което той имал от Бога. И Бог го приспал, взел от реброто му и сътворил Ева. Адам нямал баща и майка, и Ева нямала баща и майка. Но имал Бог Творец. И те вътре в себе си носили закон Божий. В тяхната съвест, в тяхното сърце носили закон Божий, защото Бог Отец е законодател. И само Той има пълно право да нарушава закона, т.е. закон на земното тегло, закон на природата, закон на светилниците, които изкуствени светилниците, луната, слънце, звездите. И за Бога това не е препятствие за Господа Бога да ги нарушава. Той не ги нарушава с цел да навреди, когато в Неговото присъствие просто ангел Господен, изходящий от лице Божие, или Дух Божий, изходящий от престол Божий, от сърце Божие, то за Него закони на земното тегло нямат власт. Защото всичките власти и сили ангелски, на воинства небесни, на тъмнина, на мрака и на светлината се покоряват само на Исуса Христа. След като Господ Бог го възкреси от мъртвите. Христос, който висял между небето и земята на кръста, умирайки със своята смърт, унищожил нашия грях. Негова кръв е свята и чиста и силно способна да очисти нашите грехове. И ако сте дошли от света, примерно на 25, 35, 45, 55, 65 годишни, към Христа Исуса на колене, към Голгота, към нозете на Господа, и Бог ви простил, то греховното дърво се отрязва вашето. За миналите дела, които сте вършили, ходили, т.е. по пътища на тъмнината, на съгрешения, на грехове, на беззакония, на вината, на престъпленията вашите. И Бог ви прощава и отрязва се това дърво и ви заставите на тесен път, търсейки лице Божие, изправяйки пътя си, сърдечен път, пътя на мислите си, към лицето Божие, към светлината, напред към Царството Божие. И почете да четете Евангелие, Слово Божие, но с думите Господи прости да започнете. Бракосъчетание на младежта, на младеж и девойката, невястата. Трябва да бъде по закон Божий. По този Божий закон, който Бог положил първо в Адам, сърцето му, и на Ева. По този принцип гледаме, че когато Адам видя за първи път Ева, той не можал да се отърве от нея. Той знаел, че Бог му доведе нещо, което е станало неговата кост, неговата плът, и даде име. И Бог ги благословил и каза, и ще остави човека, майка си и баща си, и ще се прилепи към жена си. Ето насока в бъдещето, напред. За 7000 години напред Бог видя и благослови човека, че той ще остави майка си и баща си и ще се прилепи към жена си. Това благословение Божие. Така младеж, първо, ако харесва някаква девойка,
ако има някакво общение с нея, не на маса, не под маса, не на легло, не на дискотеки, не в младежките хихихаха, но като види, че сърцето му се отваря към момичето и тя отваря сърцето към него, то първо трябва да отиде при майка си и баща си, да поговори с майка му, защото майка му го родила. Майка му зачела, майка му носила 9 месеца в утробата си и го родила в скърбите си, страдания, мъки. Защото тя се молила за него, преживявала за него цял живот, обличала го, хранила го, възпитавала, насочвала пътя му. Това добро, това зло, това не го прави, това може да го направиш. Насочвала го по пътя да не взима чуждото, да не посяга на чуждото. И така. И тогава майка с баща му трябва да отидат в дома на невястата, да поговорят с баща ѝ. И баща ѝ, ако съгласен, да я благослови дъщерята си със своето благословение и радост. Бащина. Разбирате? Но ако младеж ще заобиколи бащата и ще посегне, без да знае бащата, тя виновна и той виновен, то тогава той няма да я даде пълно благословение на радост, а от съжаление вече в гореч своята ще благослови. А в други случаи бащите проклинат те, които посегнаха на дъщерите, и слизат проклятия на този човек. И няма благословение. А ново повярвал трябва да разбира тези неща. Че в църквата пастора се постил, се молил за майките и за бащите на младоженец и на невяста. И ги знае ден на зачатие и ден на раждането. Будете благословени. Това е семейно